Здравейте хора, аз съм Драна 12 и днес ще правя вторият си клип на Build Battle. А, може да не съм го написал в първия епизод или да съм го казал, но ще има линк в описанието за Build Battle. Ще има линк, да знаете. Ако искате, само че само за телефонни версии, само за телефонните версии 0.15. Нагоре до 4 поне. От 0.15 от 0.15 0 до 0.15 4 е този бой от батъл. Да знае. Може и да е до 6, до 6 не съм много сигурен. Айде, те няма да почваме. Имаме си ютубър. Як скин. Я чакай с мрежи. Подобно на моят скин. Ако искате да си направите скин, както моя е направен, бях направил клип с една програмка, как си направиш скин. И така смятам да си направя тук скин по-як. Поне за мен. Иначе това си е як скин, но... Ще смятам да си направя един мрачен скин. Тя много ме кеф. Айде, един човек да влезе. Само един. Влезе. И оръжие. Темата е оръжие. Все. Трябва това. Къде това. И да почваме с оръжие. Писма. Не, то е 3D много прекалено. Не ще стане много като си. Това. Това ще така. Я да направим. Не. Оръжие. Оръжие. Сега ви какво ще направя. Да, добре. Какво направя? Револвер. Нямам време да направя револвер вече. Как ще изглежда така? Не.
Това е моето оръжие. Аз си облечем брони. И готови са броните. Аз чуя какво може да направя. Джога Пелас 22. Комуникира. Това е летящ пулт. Как го направиш? Чупя. Да, така ще го направя. Това е на пистолета отзад, където се дърпа и с... Мисля, че го знаеш. Отзад на пистол. Го направим. И трябваше по-рано да експериментира. Какво е? Ще сложа такова. И ето моят пистол. Не съм просто их. Така. И готово. Сега да видим. Не съм вотнал. Окей. Ще вотна супер, повече няма нищо. Вот. Very bad. Сапарам! Бум. Very cool. Хора се чудят, не знаят ли как да правят пистол? Оръжие по-скоро. Не бях направили пистол обикновено от мен. Го наш. И трябваше да го удържа повече, ако ще е такова. И как се... не. Ще му дам пуп. Айде. Да дам му пуп. Бет, айде. Както го пише на игра, ще му дам бет. Малко се бърка с легло. Това. Затова си го наричам пуп. Защото се бърка с легло. Това е дърво, не е по темата. Яко е, голямо е. I like guns. Това е яко. Да му. Че няма оръжие. Затова. Вери че нищо не е направил. Човека. Аз ще седя тук. Яса. Але хаба. Не. Леч. Това са... Той ми изглежда на един от старите пистоли, той от новите и... Трябваше да... И това спечели. Минус една точка. И разпра да летя и докато се сетя. Тя бе тук. Аре. Ето го Build Battle, BB, Cookie, тире build.com, това е IP на Build Battle, но все пак ще има линк за Build Battle. Стига както в първи епизод. Това чак ще изляза.
и пак ще вляза. То сигурно, защото летях, заради това сигурно ще стана. Един човек. Да влизам късно, ще е. То момиче. Сега си shift и си гледам. И се мерим кой е по-силен ли бе, а? По-силен с теб, макар да нямам почки. Коми бе, ей. Коми спреше голямата мъжега бе и ще бия на бой от батъл. Я, to be love... Айде бе, спри да ходиш. To be love dragons. To be love dragons. Аз съм Dragon 12. Мога да ми... Ако искате да се абонирате за мен в YouTube, напишете Dragon BG, защото сестра ми го смени името на Dragon BG. Не знам защо. За шега и сега трябва да изчакам доста време, за да мога да си го сменя обратно. Затова. Иначе, още съм си Dragon 12. Я как перса? Wizard. Та си имам идея да направя един човек, как по-скоро Wizard, как се качва върху кулата си, като на Clash of Clans. Там кулата. Да. Я, те няма правят нещо. Чест. What? Става. Ви пранк. Стига де. Това е което са уитата. Две минути. Поместа си тук, но най-добре да го направя. Да. То ще Wizard ще е пиксел арт.
И оп, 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 оп. Айде, де. Тар. Мисля, че трябваше да използвам тъмно си. Да, трябваше малко тъмно синьо, но нищо. Ще направим още едно. Така, 4, 5, значи. Така. Бързо. Червено. Оранж. Почна съм направил лицето. Стига. Оп, оп. То. Оф. Ще изглежда много. Съм успял. Той се опита да направи Ender Dragon в Wither Skeleton. Аз пък Ender Dragon. Ender Dragon се намира, не се съставя. Поне така знам. Wizard и аз не гласувах. Мой. Трябваше по-тъмно си. Много я пепеш. Witch. Това не е Wizard, това е вещица. Тя прави отвари, а не стреля, не прави магии, а отвари. Не е скъпо. Защото само това. Той се прави каквото иска. Май сме само двама, другите са лефтнали. Той успя да направи Уидър първия, или по-скоро тя. Ама днешния се не е станал Уизър. Феса, като свърши това, свърши от батъла, ще в един от моите... не чак да ви направя Уидър, само че Уидър се прави на едната версия на това, на... Кажете я да е на 0.15.90. Всъщност 0.91. Това е. Сайт тая и сайт тая, не. Не, но спечеля, аз не съм гласувал. What? Ето. 20 минути. Виж. После 0.15.91. Чакай. Това си е моят сървър. Това ми е моят заправен сървър. Не е сървър, е това. Се спауна. Сега отиде спауна след зомби. Имам си движеща се кола и автоматична печка. И ако ви харесва клипа, хора, цъкнете лайка, абонирайте за мен и до скоро!